Коста Басингръс ще имаме страшни видеоклипове от Фобиус, нали? Но са клиповете, нали? Да, наистина. Абонирайте се за канала с камбаната и оставете по един лайк. Да, направете го наистина. Добре. Тук пише, че до 9 минути и 11 секунди, мисля? Не знам. Айде. 11 минути, мисля. Айде, добре. И приятно гледане. Този човек дори не разбира, че е видял дух. Днес сме подбрали видеа, от които ще започнете да обръщате повече внимание на нещата, които се случват около вас. Внимание! Видеята, които сме предоставили, не се препоръчват за хора със слаба психика. Не можем да гарантираме за достоверността им. Представете си, че сте останали сами в дома си. Решавате, че искате да си пуснете филм. Приготвяте си храна. Избрали сте си филм. И точно преди да седнете, виждате това. Омага. Това сега тук го нямаше детето. И не знам какво стана. Чакайте, това дете тук го нямаше. Като погледна два пъти, на третия път, като го погледна... Не знам. Да, винаги така става. Преди да седнете, виждате малко дете до телевизора. При приближаването до него, той изчезва. Този случай не е изолиран. В друго наше видео можем да видим същия феномен с изчезването. В следващото видео мъжът, който записва видеото, се сблъсква със странно събитие. Човекът твърди, че жената, която чуваме, че го вика, не е неговата жена. Омага. О, не. Alexa, turn on all lights. Really? На записи от охранителните камери можем да видим, че никой не пипа вратата, която се отваря от само себе си. Нещото продължава през цялото видео да го вика по име, но той не отговаря. В края на видеото се опитва да включи всички светлини чрез гласова команда, но Алекса отказва. Дали някакво същество се опитва да имитира гласа на жена му? Вие преценете. В наше видео разказваме за подобна история. Имате ли деца? А казвали ли са ви, че са видели нещо да помръдва? Смята се, че малките деца до определена възраст могат да виждат неща, които ние не виждаме. Неща, които не искаме да видим. В видеото детето е оставено да си играе само в стая. Всичко е заснето от охранителни камери. Докато то си играе с едната кукла, другата кукла й се повдига косата, все едно някой я дърпа. Детето не забелязва случващото се, но на следващото видео със сигурност забелязва паранормалното събитие. Това го знам наистина. Винаги духовете го правят това нещо.
4 дни по-късно, докато си рисува, листата до детето помръдват, без никой да ги е пипал. Любопитното дете се връща, за да види какво се случва и листата отново помръдват. Но този път свирепо. То побягва и странните събития продължават. Познавате ли съседите си? Всички имаме поне един странен съсед, който винаги мирише странно и го виждат навсякъде. Но какво ли прави наистина? Човекът, който е записал видеото, се прибира вкъщи и вижда съседите си да седят на маса, напълно необезпокоени от премигващата лампа. Изведнъж всички в синхрон от видеото се обръщат директно към камерата. Дали са провеждали някакъв ритуал или черна магия? Вие преценете. Играете ли видеоигри? Видеото, което ще видим е заснето по време на стрим в Twitch. На видеото виждаме стримерът Рубис, на който му се случват доста нетипични неща. Дори и неговата котка се държи странно. По време на стрима зад него има 2 врати. Едната се затваря с трясък, а другата врата в коридора се вижда как лампата премигва. След това той показва видеа, на които столовете се преместват. И кутията зад него също. Смята се, че негов приятел ги е правил тези неща. Но ако беше така, котката нямаше да бъде оплашена. Животните също усещат паранормалното. Сега В вече видеото, знаете. което сме ви предоставили, се случват прекалено много неща за обяснение. Ами хора, сега, нали, не знам какво да правя. Ако видите такова нещо. Ако видите такова нещо, пишете долу в коментарите. Момичето, което е снимало цялото видео, е искало да запише всичко за доказателство, че нещо странно се случва. Видеото започва с мивката, която от само себе си се пуска и жената отива в другата стая. Докато ходи и тя не забелязва нещо, което е смразяващо. В една от стаите се вижда жена, която гледа в посока на камерата. След това в кухнята се вижда, че чинии и купи са на земята. Докато ги показва, доста от тях се поместват. По-късно с нея има едно момче, което се опитва да й обясни, че случилото се е вследствие на земетресение. Но когато човекът се изправя, зад него се вижда създание, което гледа право в него. Вие какво мислите? Дали това видео е изсценирано? Някой път нещата, които са странни за описване, се случват точно пред очите ни. Момчето, което говори по телефона, не обръща внимание на момичето, което седи на стола точно пред него. Когато ти обръща гръб, тя изчезва. Той така и не разбира, че в присъствието му има нещо паранормално.
Ами така, хора, това беше всичко от... Така, хора, това беше всичко от мен. Чао!